Пупу машала. Здравейте, хора! Аз съм Мирела и днес ще разопаковаме всички ваши подаръци, които ми дадахте на фен срещу в София. И да, все още не съм ги отваряла, нямам идея какво има тук, какво сте ми подарявали, какво сте ми давали. Нищо ми наблизо месец. Това не е защото не ви обичам, а просто реших да ги отворя в видео, за да може да ги видим всички заедно. Преди обаче да продължим с видеото, желая да ви споделя, че днескашното видео е спонсорирано от това приложение Royals. Най-общо казано, това приложение е нещо тип Tinder, само че малко по-различно, защото имаш много повече опции, много по-интересни неща, които можеш да правиш. И кой знае, може там да намерите половинката си. И не знам дали знаете, обаче ние с Петко се запознахме в подобно приложение. Приложение за запознанства, но има много неща, които можете да правите вътре. Може да събираш разни точки, можеш да отключваш разни нива на запознанства. Аз вече съм женена, така че това няма да ми трябва. Но много често сте ви питали къде сме се запознали с Петко. В Tinder. В смисъл, подобно приложение за запознанства. Така че нищо не пречи да пробвате. Приложението го има както за Apple, така и за Android. И ще оставя линк отдолу в описанието да си го свалите. И ако си го свалите, и аз ще бъда доволна, и вие ще бъдете доволни, и хората, направили приложението, ще бъдат доволни. Така че нищо не ви пречи. Ето така изглежда отвътре, тук ви се сменят хората, които можете да се мачвате. Ето тук събирате точки и с тези точки след това можете да отключвате тук различни неща, които да правите. Като например да ви се отварят хора близо до вашите години или хора, които са близо до вас и други подобни екстри. Така, както казах, линк към самото приложение ще има отдолу в описанието, отидете, чекнете, вижте за какво иде реч, може пък да ви хареса. И ако някой се ожени от това приложение, да ми кажете. Защото, както казах, и с Петко така се запознахме. Подобно приложение. Абе, забавно е и никога не знаеш с кого можеш да се запознаеш там. А сега да се върнем към клипа. Така! Започваме с това мече, което е изключително сладко. Пандите са много сладки животни, както и коалите. А, за момент помислих, че няма очи, но реално очите просто са навътре. Ето тук някъде са скрити. Между другото, един off topic, научих доста гнусен факт за пандите. Всъщност става дума за коалите. Че новородените се хранят с акитата на майките си. Но както и да е, да продължим нататък. Така, продължаваме с това нещо, вито в пластик. Опа! Това е от Виолета и представлява ето този фен-арт. Тук е наслагала навсякъде мои снимки, тук е нарисувала нещо. Мирела Лилова, с моето име, благодаря. Харесва ми мемето. И тук има въпроси, които очевидно тя иска да ми зададе. Първия е, кой ти е любимият цвят? Светло-синьо. Обожавам всичко, което е синьо. Случва ми се да отида в магазин и да купувам безумни неща, които никога няма да ми потребват, никога няма да ги сложа, никога няма да ги ползвам, но само защото ми харесва цвета и да си ги взема. Е така, защото са сини. Какво предпочиташ, рокля или панталон? Мисля, че се подразбира, при условие, че сте ме виждали сигурно два пъти да нося рокля. Предпочитам панталони, защото ми е много по-комфортно, плюс това като седна някъде, много обичам да се чекна на стола, а някакси е много некомфортно да си с кола или с рокля и да седнеш по-турски. Какво предпочиташ, дълга или къса коса? Дълга, определено, и къдрава. И какво предпочиташ, салата или бургер? Салатата е много полезна. Бургер. Какво е това? Това е пликче, на което пише Мирела, обаче е направено с... Седно с восък или нещо гумено, не мога да разбера. Доста интересно е закрепено. За Мирелка от Али, поздрав от село Казичене. Поздрав на всички от Казичене. Така, сега откъде се отваря това нещо? Опа, малко го поскъсах. Трудно се отваря. Едната буква отиде. Не, не. Това явно е писмо, но самото писмо е написано от вътрешната страна на пликчето. Добре, като за начало виждаме, че вътре имаме топка, която и тя е залепена с тиксо. Хора, как ги опаковате тези неща? Супер сложно е. Топка, която дрънка. И ще се опитам с остатък от това пликче да го прочета. Много е сложно, много. Може би ми трябваше ножица. Тук очевидно пише абонирайте се за канала на Мирела. А, и вътре пише, съжалявам ако това нещо е пострадало за Джулиине. Значи топката е за Джулиин и Али е била пределно ясно, че това нещо не мога да го отворя. Тук също така пише, че съжалява за грознописа, а между другото тя пише доста добре. И сега ще се опитам да събера всички частички от това писмо и да прочета какво пише. Ти си моята любима влогърка и ще ти пожелая да си все така радостна, както винаги, и да идва тази сватба с Петко по-бързо. Пожелавам ти да бъдеш с Петко завинаги, да се обичате и подкрепяте. С обич, Али. Много благодаря, Али. Сватбата е съвсем скоро, след 5 дена, поне когато снимам сега в момента това видео е след 5 дена. Вече може и да е минала вие, докато го гледате. Но да, съвсем скоро е и дай Боже да е за цял живот. Продължаваме
продължаваме нататък. Тук виждаме отново един фенарт и отзад пише за една от най-добрите ютубърки някога. С много обич. Моля, покажи в клип. Ето, показвам в клип. Много ти благодаря, много яка рисунка. Това ми е минералната вода от срещата. Още стои тук. Така, това нещо... това са пликчета за... явно за Джулин с някакви лакомства. Има разни клечици, явно за дъвкане. Тук виждаме още една такава. Много интересно, че повечето подаръци са за кучето ми. Когато кучето ти е по-известно от теб. И в това пликче има корабийки. Това не съм сигурна пак ли е за кучета. Май това не е за кучета и това май е за мен. Най-много ако не е за мен, да изям кучешка корабийка. Всъщност сега да викнем Джулин да видим как ще реагира на тези работи. Ела, Джулин. Ела, виж. Я виж какво има тук за теб. Виж какво има за теб. Да, взей си го. Айде, чао. Продължаваме с гривна. Още фенарт. Любимата ми влогърка, напред към 100 000 и пише, че от Пави. Надявам се да разчитам името ти правилно. Благодаря. Тук имаме моя снимка. Много интересно да им подарявате мои снимки на мен. Това е... Това не съм сигурна това дали трябва да е Джулин. Но е яко, че отгоре пише хаштаг Мирелка Канелка. И тук пише разни интересни цитати от типа на никой не е перфектен, докато не се влюбиш в него. Ако се чудиш къде да отидеш, ела на себе си. Живей, докато не е станало на мода да се мре. Страхотно! А и очевидно това е нейното куче, или поне така разбирам, защото пише и аз имам куче. Продължаваме с това за Мирела, Петко и Джулин. Много е яко как Джулин присъства навсякъде. А тази тук защо никой не отразява? Кажи здрасти на хората. Сега ще ме надереш, нали? Добре, добре, пускаме. Ау, пускам те, пускам те. Ето за това не я показвам често в клиповете си, защото после съм цялата надрана. Да видим за Мирело, Петко и Джулин. А, колко яка рисунка! Та рисунка е супер сладка! Много интересна визия си ми направила с вратовръзка. Аз на жилото наистина много обичам вратовръзки. Забележете как около мен има камери и пръстени. В смисъл, има пръстени навсякъде. Благодаря за рисунката, още веднъж много е сладка. Продължаваме с това, хаштаг love. И тук пише за Мирела. Мирела, ти си много яка, готина, красива, мила, умна и забавна. Много се забавлявам, докато гледам клиповете ти. Много са ми интересни. Сърце, обичам те. Това е от Алекс. Благодаря ти, Алекс. Продължаваме с тази рисунка. Тя е от Майя, която е на 11 и от град София. И отгоре пише: здравей, Мирела, надявам се тази рисунка да ти е харесала. Много те харесвам. Много мило, много ти благодаря. Още една моя снимка. Както казах, е доста интересно, че подарявате мои снимки на мен. Продължаваме с ето това нещо, което цялото е облепено в разни стикери. Това да не е бухлю, бе. Да не си ме объркала с Християн от IDPG. Сега ще видим какво пише вътре. А не, тук пише Мирела. Добре, за мене. Страх ме от толкова стикери, как да го отворя, без да хвъркна всичките. Ето го. Пише за най-яката влогърка от Ели. Благодаря ти, Ели. Пише, че ме обича. Моето име е 1000 стикера и пише I love dog. Емоджито е много яко. Благодаря ти, Ели. Продължаваме след това цялото нещо, което ми го даде едно момиченце. Смисъл беше се така, вътре пълно с всякакви работи. Така че сега ще видим какво има вътре. Започваме с готината кутия първоначално, защото наистина е много яка. И изглежда все едно тя я е правила. Я да видим сега какво има тук. Първото нещо е тази картичка. Мирела Лилова, абонирай се. Слушайте какво казва момичето. Абонирайте се. Продължаваме с тази картичка, която има очички на нея. Супер симпатично е. И вътре пише за Мирела. Мирела, ти си любимата ни влогърка. Пожелаваме ти... А, това е явно от две момичета или от повече, не знам. Пожелаваме ти 2018 година 90 000 абоната. 2020 10 пъти повече. Дано подаръкът ти е харесал. Обичаме те, целувки. Да, от две момичета е. Когри. Когри и Дари. Не съм сигурна дали това се чете Когри и ако не е така, съжалявам. Може и да е Кари. Абе, Когри, Кари, много ви благодаря и Дари. Много сладко, наистина много ви благодаря за пожеланията. Продължаваме с... Какво е това, бе? Билет за националната лотария. Тук сега, ако наистина имам билет, ще е готино. Сега представяте ли си някой наистина на базика е така да реши да ми подари билет за националната лотария и пред вас в клипа просто да спечеля някаква супер грандиозна сума. Не, вътре няма билетчета за националната лотария, но имате бешир и това, което са някакви лепинки явно, на които можеш да пишеш с тебешир. Сега ще пробваме. Да, мисля, че е точно това. Както виждате, пишеш на лепенките с тебешир. Благодаря. Все още сме на тази кутия. Тук има и това меченце. Както и пликче, това е Squishy, което е праскова. Squishy праскова. Не знам каква е тая мания всички да ми подарявате Squishy-та, обаче искам да ви кажа, че от фен срещата във Видин, когато направихме, получих сигурно 10 Squishy-та и сега имам това сигурно 11-то, така че те си мачкам Squishy-та цял живот.
И това е последното нещо в тази кутия. Изпразнихме я. И това е тефтерче с листчета, които се отварят ето така. И вътре има цветни листчета. Благодаря, ще влезнат в употреба. И като за финал... Това нещо не помня кой му го даде, мисля, че беше едно момиче. Ако не греша, ще разберем вътре 100% пише. Но, както виждате, е грамадно. Така изглежда кутията отпред с разни сърчица и стикерчета. Искрено се надявам да няма бомба вътре. Това го казах и когато ми го дадаха. Я да видим. Още с кутията започваме с разни белешчици, на които пише различни неща. На първото пише, че Мирела Лилова е супер. На второто пише, че Джулиин е най-сладкият кучок на света. А на третото, Петко е най-добрият пич за Мирела. Чуеш, Петко? Щом абонатите казват, че си пич, значи си пич. Така, оставяме го на страна и продължаваме с кутията вътре. О, това е много сладко мече! Вътре има меченце с лилава панделка, което е супер сладко. Оле, това е много яко! Имаме еленче, което държи това тефтерче, Best of British. И отзад пише на една табелка, че това е за Петко, но тъй като аз обожавам Англия, а не той, ключодържателчето с тефтерчето е за мен. Благодаря. В кутията още има това гумено топче, което е доста яко. Чувствам се все едно отваря мистери бокс. Това какво трябва да е? Някакъв плат? Не съм много сигурен какво е това, но... Мисля, че ми отива. Още една картичка с това, че ме обичат и че съм най-добрия влогър. Благодаря ти. И последното нещо в кутията от Мими Стоянова. Дори има косъм от Мими. Благодаря, Мими. Тук има стикер с куче като породата на Джулиин. Това е мега сладко. Ето това представлява отвътре. Здравей, беби Мирелка. Знам, че вече никой не те нарича така, но аз те. Чуда се дали друг ти е направил подарък и ако има други, можеш ли да направиш видео за подаръците от феновете ти. Също, как си? А Джулиин, тя добре ли е? Все още ли е толкова сладичка? Е да но харесаш новата си играчка. Да не почнете вие да си играете с топчето. Ха-ха-ха. Бал-бал-бал и тук е нарисувала явно Джулиин. Много мило и много-много благодаря за всичките подаръци, които ми пратихте. Това вече трябва да го махна. Изключително много се радвам, че имах възможността да се видя с толкова много от вас, които гледате клиповете ми. Страшно много ви благодаря за цялата подкрепа и се надявам да сте доволни, че ги отворихме всичките неща пред камерата и пред вас всички да видите. Става ми толкова мило, когато видя толкова много рисунки и джунджури, че някой просто се е сетил там да дойде на срещата и да каже: заповядай, това е за теб. Някакси е много сладко. Благодаря ви за това, че дойдохте да се видим и да се гушнем наживо, да се снимаме и ще се видим в следващия клип.